Слава на Бога! Ние изпреварваме малко Рождество Христово. Продължаваме с Евангелието от Евангелист Лука. Втора глава. През ония дни излезе от кесара Августа заповед да се направи преброяване на цялата земя. Това преброяване беше първо, когато Кирини управляваше Сирия и отиваха всички да се записват всеки във своя град. Тръгна и Йосиф от Галилея, от град Назарет, за Юдея, за града Давидов, наречен Витлеем, понеже беше от дома и рода Давидов. За да се запише с Мария, сгодена за него жена, която беше непразна. А когато бяха те там, дойде и време да роди и роди своя син първороден, повигла и го положи в ясли, защото нямаше за тях място в страноприемни. Тая същата страна имаше пастири, които нощуваха на полето и пазеха нощна стража при стадото. И ето и яви се при тях ангел Господен и слава Господна ги осия, и се изплашиха твърде много. И рече им ангелът: не бойте се, ето благовестта ви голяма радост, която ще бъде за всички човеци, защото днес ви се роди в града да види от Спасител, който е Христос, Господ. И ето ви белег, ще намерите младенец по вид лежащ в ясли. И внезапно се яви с ангела многобройно воинство небесно, което хвалеше Бога и казваше: слава във висините Богу и на земята мир между човеците благоволени. Когато ангелите се отидоха от тях на небето, пастирите си рекоха едни други му: да идем до Витлеем и да видим случилото се там, за което ни възвести Господ. И дойдоха бързешком и намериха Мариам и Йосипа и младенеца да лежи в пястите. И като видяха, разказаха каквото им бе възвестено за този младенец. И всички, които чуха, почудиха се на това, що им разказаха пастири. А Мариам спазваше всичките тия думи, като ги слагаше в сърцето си. И върнаха се пастирите, славейки и хвалейки Бога за всичко, що чуха и видяха, както им бе казано. Амин. Тото се моли за себе. Малко изпреварваме, я знаете, че караме наред, но зараждането на Господ Иисус Христос, за нашия Спасител. Цялата Библия е Богом вдъхновена, но тук искам да се спреме на това, че до написването на Библията Бог е общувал директно с хората. И първите християни също са получавали информация директно от Бога. По-късно са написани 4-те евангелия. Преди да има евангелия, повярваха първо 3000, а след това и 5000 души. Защото Господ говореше с хората, общуваше с хората. Едно е един баща и син да общуват помежду си, а друго е сина да получава писма от бащата и да ги чете и по този начин да получава и наставления, и заповеди и така нататък. Аз знам, че някои ще реагират срещу мен, но това е истината.
след слизането на Святия Дух на Петдесетница, Бог отново иска, иска да общува с хората, директно. Святия Дух иска да ни ръководи. Иска ние да го питаме какво да правим. Да го питаме за най-малките елементарни неща. И Той е готов да ни отговори, както бащата е готов да отговори на сина. А защо Господ предпочете на едни прости овчари да се яви там, да прати ангела на тях да каже, а не каза на царете, на първосвещениците, на богословите, на професорите и на академиците, а го каза на простите овчари? Защо стана така? Ме защото те повярваха. Ако беха много учени, щеха да почна да философстват. Какво е сега това? Откъде идва това? Има ли го? Писано ли е? Пророкувано ли е? Верно ли е? Не е ли верно? А те какво направиха? Първо се оплашиха. И после си рекоха, да отидеме и да видим. Отидаха и видяха. Къде се роди Исус? В яслите. Защо искаше Бог да ни научи с това Него идване и с Неговото раждане? Да разберем, че Господ предпочита малките неща, бедните неща. Той избира малките, за да посрами големите. Той избира бедните, за да посрами богатите. Той избира простите, за да посрами великите. Много книги са написани за Библията, за Рождество Христово, много книги. Много книги са написани за Новия Завет, тълкование и така нататък. Но цялата Библия се състои в два стиха. Възлюби Господа твоя Бог с цялата си душа, с всичкия си разум, с всичките си сили и ближния както себе. В това състои цялата Библия. И затова нещата са много прости, но ние човеците си ги усложняваме. Усложняваме какви ли не работи измисляме само и само да докажем, че сме много сложни, че много знаеме, че много разбираме, че много можеме. А без Него нито можеме, нито знаеме, нито разбираме. Без Него сме нищо. Без Него сме нищо. Какво правим човечеците? Гледам разни предавания на разни пастири, разни учители. Много малко, ама много малко се отделя за небесните неща. И много се говори тук за тая земя. Много се говори. А какво представлява славата? Какво съдържание има славата на един спортист? Аз познавам няколко големи, известни такива футболисти. Заедно сме работили. Познавам ги. Окаяни хора беше. Окаяни. А слава голяма. Цяла България гърми. Ти знаеш и кой е? Знам. Защото съм живял заедно с теб. Същата работа е и с богатите хора. Много богати хора. Но те също са окаяни. Защо? Имаш 1 милиард лева. И какво като ги имаш? Нито може да ги изядеш, нито може да ги изпиеш, нито какво може да направиш те? Отиваш си и остава тук. Имаш 1000 декара земя, на твоя собствена земя, а собственик. Обаче в Израел няма собственост. Земята е на Бога. И тя се дава за временно ползване за 50 години. На този род и когато дойде благо... 49 години фактически, на 50-та трябва да се прехвърля. А тук България за вечно ползване. Е, имаме земя, всичко и вие, имате сигурно ниви. И какво ще направим с тия ниви? Какво ще направим? Къде ще ги занесем? Никъде, остават тук. И работата е в това, че
света се е засилил, затичал за земните предобивки и за съжаление това се е пренесло в църква. Това материално благословение, този просперитет го има във всяка книга. Вземи да четеш една книга, Марето ми подари една книга, подари ли ми едни, трябва ти я върна. Заповядвам да стана богат. Но как ще заповядваш да станеш богат? Сиромахо, как ще станеш богат? Ако имаш 1000 декара земя, мислиш ли, че си богат? А душата ти пътува за ада. Материалните неща ги има масово по тия книги, брошури. И малко се обръща внимание на духовното. Затова моето мнение, а и мнението на някои други святи хора е, че на първо место трябва да търсим общение с Бога. На първо. И второ, да четем Неговото писмо. Защото масово по евангелските църкви се чита, Библията е издигната в култ и се чита, тя е на първо место, а после общението с Бога. Но аз ви казвам, първите 5000 души и другите 3000, 8000 повярваха, без да са имали Библия. Нито апостолите имаха Библия, такава Евангелие. По-късно са написани 4-те Евангелия. И Бог предпочита да говори с теб, с мен. Исус иска да разговара с нас, а не като не искаме ние да говориме, Той ни праща писмо, за да се събудиме и да се обърнеме към Него. И Той дал дарбите на Святия Дух. Как идват тия дарби? Отгоре. Отгоре идват. Каква заслуга имат овчарите, че им се яви ангела? Никак. Каква заслуга имаме ние, че Господ ни дава слънце и вода и дъжд и ни храни, каква заслуга има? Заслугата е Негова. Но Той, който разпределя и дава кому каквото си иска. Той, който избра това момиче от Давидовия род. Библията не пише никъде, че тя е дъщеря на, впрочем пише, но в писанието не пише, че тя е дъщеря Давидова. Че тя е дъщеря Давидова. Нито в родословията, нито на Матей, нито на Лука не пише, че тя е дъщеря Давидова. Откъде знаеме, че Исус е Давидов син, когато тя го ражда? А тя трябва да е дъщеря на Давид. Мислили сте по този въпрос? Откъде знаем? От поздрава на ангела. Ангела казва, радвай се. Радвай се, Мариам. От поздрава, че тя ще роди Божия син. Малко е писано за нея. Много малко се знае за Дева Мария. И понеже много разчитаме на писанията, затова и малко знаем за нея. Понеже малко е писано. Ама значи ли това, че за някой човек много е писано и че той е много велик? Много е писано за Соломон. Велик. И какво стана? Пропадна. Много е писано за Сул. Велик цар. И какво стана? Сега има неща, които ги чета, нали, тук от някакви брати и сестри, много духовни, които казват, ако ние настояваме, Бог непременно ще ни изпълни желанието. За съжаление и между нас някои на това разчитат. Ако настояваме, на всеки цена Бог е задължен и ще ни изпълни желанието. Няма да го изпълни. Отговарям на брат Христо.
защото ти си ми писал там да ти прегледам една молитва. Ако иска Господ, че ти няма да стане с много напъване. Запомнете какво каза Господ на Самуил. Какво каза Господ на Самуил? Иди и помажи Себия син Саул за цар. Помаза ли го? Помаза го. Благословен цар. Дойде ли помазанието върху него? Дойде. С сила, с помазание освобождаваше Израел. След това Самуил се моли за Саул. Смили се за него, помилвай го. И какво каза Бог? Няма да го помилвай. Няма. Спри да се молиш. Престани. Престани да се молиш за Саул. Няма да го помилвай. Помилвай го Господ. Не го помилвай. Разберете, не зависи от това, дето иска. Запомнете го това. Защото по разни книги чета, ако ти си като вдовицата, ако ти си като той, ако ти си като воля, Бог е задължен. Бог е задължен. Даже в една книга чета там, нека в американска, Господи, Твоето Слово е в опасност. Ако ти не ме изцелиш, Словото ти не е верно. До там са я докарали. Ако ти не ме изцелиш, Словото ти не е верно. Словото му винаги е верно и Словото му може да се промени. Може ли да се промени? Може. Промени ли го Исус? Промени го. Писано е. Обичай ближния си и мрази враговете си. Писано е. А после какво се написа? Обичай враговете си. Измени ли се? Измени се. Той, който променя нещата, той, който променя света. До раждането на Исус, знаете, Господ как ръководеше израелския народ, неговия народ, чрез закона. След идването на Исус дойде друго време, когато Бог ръководи чрез любовта хора. Ние не си даваме сметка, въобще не мога да си представиме какво означава да умреш за грешен човек. Апостол Павел казва, може някой да дръзне да умреш за ближния си, но да умреш за грешен човек. Първо, представете си, че трябва да умрете, да сте напълно невинни и да умрете, и да обвиняват друг, да теб да обвиняват, а да пуснат виновния. За един. Как ще изтърпите? А ние не можем да си представим Божията любов. Той да даде собствения си син да умре за мене, грешник, и за вас. Не можем да я представим. Ние си я говориме, ние може да приказваме днеска и нощеска, но това, което е в Бога, Неговата любов да ни търпи, да ни обича. И затова Той прати Своя Син, единороден. Една сутрин чух, аз искам всички вие да бъдете там, където съм аз, и да гледате славата ми, която ми беше дадена преди сътворението на света. Но внимавайте на себе си, защото мнозина ще загубят вечния живот. Поради невнимание. Ще загубят вечния живот. И той глас каза, аз не искам вие да загубите вечния живот. Но ние можете да го загубим. От какво? От немърливост. От немърливост. От това, че ще заслужим по-големо наказание, за това, че ние знаем, че е дошъл Спасител,
имаме увереност, говорено ли е, Святи Дух ни се открил, Той ни изобличавал, наказвал, поправил, утешавал и царявал. И всеки един от нас може да стане и да каже, да свидетелства, че Бог го е изцелил, че Бог отговорил на Негова молитва за нещо, което го е потърсил. И след това всичката тая благодат да я захвърлиме заради просперитет. Не знам, вие обичате ли тая дума, но аз я намразвам. Аз намразих думата просперитет, защото не може да си представите колко е коварна. Тая дума просперитет ще погуби маса християни. Колко е коварна тая дума просперитет, а тя се гърми навсякъде. Навсякъде. Нямаме нищо против благословенията, материалните благословения. Но да замениш небесните за земните, това е безумие. Йосиф беше праведен човек и когато ангела му каза, той научи, че неговата годиница, така наречена годиница, защото когато Йосиф е бил на 80 години, я е вземал, тя била на 16, некои казват на 18 години, като обручник. И маса евангелски християни вярват на тая лъжа, че след като тя е родила Исус, тя вече му е била жена и е родила Яков, Йосиф, Симон и Юда от Йосиф. Една лъжа, която масово се гърми по амвоните. За съжаление, голями евангелизатори я повтарят и по телевизия, и по радио, че това са братя на Исус Христос. Че това са братя на Исус Христос. Защо те не могат да си представят, че това може да бъде. Че тя може да бъде присно дева, вечно дева. А това е истина. Че тя е девица и че е. И аз съм уверен и знам, знам от опит, че тя е вече с прославено тяло. А някои жени и мъже говорят за нея, че коя е тя, че тя не е спасител. Откъде на къде ще я почитам? Откъде на къде ще я почитам? Какво направиха овчарите? Отидаха да видят. Да я почитаме ли? Тая, която е родила Спасител. Исус казва, а който ми служи, отец ми ще го почете. Особено сестрите ги питам, некой от вас да е послужила малко повече от нея на Исус? Дали има такава? Некой от вас да е послужил малко повече на Исус? Дали има такъв? Няма. И за това тя е на почет между ангелите, на почет и в небето. Единствената между всички милиарди жени, избрана, от която да се роди Божия Син. Да се роди нашия Спасител. С идването на Спасителя настана мир между Бога и човека, защото Божия Син стана човек. Поради греха небето и земята беха във война. Днес небето отново е във война, земята е във война с небето. Защо? Защото хората отхвърлят Божия Син. Слушах министър, сега нова министър на МВР. Всичко правим, ама всичко!
само и само да се намалят катастрофите по шосетата и загиналите. Нищо не може да направите, господин министър. Нищо. Защо? Защото Бог прави всичко. Бог прави всичко. Ако шофьорите, водачите на моторни превозни средства се помират с Бога, приемат това детенце, родено в Витлеем, Господ ще ги пази. Каквото и другото да правят, ако го хулят и го отвърлят, ще загиват. Между другото, отклонявам се, в четвъртък сутринта се събудих с едни думи. Между вас има хора, които пречат на благовестието, които пречат на служението. Тях ще ги постигне внезапно погубление. Това чувам, това казвам. Има хора внедрени по църкви, които не служат на Бога, които служат на лукавия, които бъркат на служението, които пречат на служението. Ще ги постигне внезапно погубление. Няма да разберат откъде им е дошло. Е, сега тия хора, ако имат тук такива и чуят, Господ им дава шанс. Те ще се покаят и ще се спасат. Но ако се закоравят, ще ги постигне внезапното погубление. Така и с приемането на Божия Син. Целият свят, който не приеме Божия Син, ще го постигне внезапно погубление. Ще дойде Господ и всичко, което е натрупано на тая земя, пари, слава, власт, всичко ще пропадне. Затова нека да славиме и прославяме Христовото Рождество, да се радваме заедно с ангелите, да се радваме заедно с пастирите, овчарите и да пееме и да славиме Бога заедно с небесното войство и с ангелите, което пееше и хвалеше Бога с думите: слава във висините Богу, и на земята мир между човеците благоволени. Но този превод е малко нагласен. Точно този превод. Защото, доколкото знам, в гръцкия превод е: слава във висините Богу и на земята мир, в които е Божието благоволение. А тук сме го нагласили и да не е Божието благоволение в нас и ние да сме противници на Бога и богохолници и да имаме мир. Няма как да стане. Няма да стане. Ето, казвам ви, нагласяват си го преводачите както на тех им е угодно, защото така на тех им харесва. Понеже сме миротворци, а и сега има такива конференции за мир, нали, най-различни конференции, обаче там на тези конференции го няма княза на мира. Няма го княза на мира. Говори си за големи работи. А той, Исус, не се споменал. Не се споменал. И искаме мир. И как ще стане? Затова аз вярвам на другия превод. Слава във висините Бога и на земята мир между човеците, в които е Божието благоволение. А тук в които е Божието, няма го, изчезнало. Бог дава дъжд на праведни и на грешни. Бог дава слънце на праведни и на грешни. Но Бог е справедлив.
Бог е справедлив. Той се грижи за вдовици, сираци и сиромаци. Но не забравяйте, че Бог е справедлив. Бог е изключително справедлив и Той няма да даде по-равно на тая земя благословение на трудолюбивия работник и на мързеливия безделник. Съгласни ли сте? Да. И точно това иска партията. Точно това иска комунизъм. По-равно. Трудолюбивия и мързеливия безделник да им се дава по-равно. Това го иска БСП. Няма да стане. Няма да стане. Макар че и мързеливия безделник трябва да яде. Нали? И има един призив на времето, Георги Димитров казваше, който не работи, няма да яде. Той го е вземал от Библията, но го е перефразирал, както тия тук са перефразирали песента на ангели. Перефразирали. Който не работи, няма да яде. Ама Библията пише друго. Който не иска да работи, не трябва да иска да яде. Който може да работи, а не иска да работи, не трябва да яде. А който иска, а не може, трябва да яде. Защо? Защото има хора инвалиди, има хора, които искат да работят, но не могат, родилица са инвалиди. Как да работят? Или са болни, или са обладани, или каквито. Те трябва да ядат. Те трябва да ядат. Ама той, който е здрав и не иска, няма да стане. И това е комунизъм. На всички по-равно. Не може да има по-равно. При Бога няма по-равно. Помнете си, има притча за талантите. Сега, не знам, аз ги изчислявам, съм забравял. Един талант е около 30 кг злато. И Бог даде на един талант. На другия колко? 5 таланта. Поравно ли им даде? Не им даде поравно. Също е има там с мнасите, някакви мнаси. Аз не знам какво значи мнаси. На един, на един, на другия 5, на другия 10. Поравно ли? Не е поравно. При Бога нема равно. При нея нема равно. Нема да е равно. Нема равенство, не се заблуждайте. И тук тие, които вкарват църквата това равенство, носат друго учение. Носат друго учение. Едно нещо Господ дава по-равно. И това е вечен живот. На богаташа, на мързеливия, на трудолюбивия, на сиромаха, на вдовицата, на щастливата, двойка и така нататък. Подарява им вечен живот. Ако повярват, че това дете в Битлеем е спасителя на човечеството. Ако не го повярват, колкото и да са трудолюбиви, колкото и да са богати, колкото и да са велики, колкото и да знаят, няма да могат да влезат в небесното царство, защото там се влиза само през една единствена врата и тя е това детенце, което се роди в Битлеем. Което се роди в Битлеем. И тук има сестри, и Марито, и сестра Маргарита, Вървали сестра Богина, нали, и аз съм един от тия, които отидохме и видехме мястото, където се е родил в Битлеем Господ Исус Христос. Това не е само приказка, това е истина. Битлеем съществува. И така пожелавам на всички вас, които не сте ходили в Битлеем, да отидете и да видите мястото, където се е родил нашия Господ и Спасител Исус Христос. Мнозина са слушали тази история, но аз ще ви я разкажа на уния, които не са я слушали.
ще ви я припомня. Един ден в нас дойде една наша родина, баба Рада Банкова, на село. Седна до печката с един бастун, тогава беше на 90 години и започна да разказва. А то беше по времето на 6-дневната война, когато се водеше войната с Израел. И казва, идвам от Израел. А как бе, баба Радо, как ти отишла сега в това време? България, правителство на България, гърмеше сестро Израел, наричаха ги хитлеристи, защото били като хитлеристите разчитали на светкавичния удар, американски шпиони и не знам какви империалисти. Нашата преса гърмеше. А баба Рада ходила в Израел. И седа аз на кревата я слушам, тя разказва по време на фашизма. Не знам дали имало фашизъм в България, защото фашизъм е имало само в Италия, доколко знам. Но по време на монархията, да речем, баба Рада живееше заедно с двете си дъщери, тук до затвора. Какъв беше този квартал там? Банишора. Как? Банишора. Банишора. Живееха в Банишора. И от затвора избягал един затворник, отишъл в техната къща, влезнал в мазето при въглищата и се скрил там. И нейната дъщеря отива да взима въглища и гледа там човек, оплашила се, той казва, спокойно, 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 само ми донеси, вика, едни дрехи на баща ти, за да се преоблеча, защото бил с затворнически дрехи. Тя му носи дрехите, той се преоблеча и таман да излезе от къщата, полицията пристига с кучетата, последите на затворника, право мазето. Арестуват я нея и него. И оттам в концлагера, мисля, че беше Бухенвалд, забравял съм, но мисля, че беше Бухенвалд. Но баба Рада и сестра и не знаят за това. Нито баща, нито майки, нито сестра. Търсят я, обявяват за издирване, но никой не казва и никой не знае къде е. Макар, че полицията е знала. И тогава тя решава, православна християнка, да й отреди там третини, деветини, 40, 6 месеца, една година, всичко да е както е по реда и канона на православната църква. Но след няколко години получават едно писмо, аз съм жива и здрава, намирам се в Америка, майко, сестро, елате ми на гости. Баща е починал. Тя обаче не иска да дойде на гости на, защото е на 90 години, какви гости, къде ще ходи в Америка. Сега аз съм на, след един месец, ако ще Господ, че навърша 84 и не се наймам да пътувам за Америка, а тя е била на 90. Но тя им отговорила, вие като сте ме прежалили там и сте нали, месили години, деветини, сте ме прежалили и не искате, сигурно не ме обичате, затова не искате да дойдете и аз повече няма да ви се обаждам, няма да ви пиша. И те накрая се съгласили.
изпращат им покани и билети, тръгват, трябва да сменят самолета в Лондон, качват се на самолета и баба Рада разказва. И аз вика, нали съм стара, не чувам, не виждам, по едно време питам дъщерята, аре бе, този самолет няма ли да тръгва? А тя вика, бе, мамо, ние летиме над океана. Над океана ли? Над океана. И тя тогава се сеща, че когато е била момиченце, в Долно Камарци има такъв обичай и на много места из България, че на Лазаров ден момичетата събират в едно котле пръстените си, пеят някакви пръстени, избират някаква комичка, не знам точно как е, но си пърлят парчета хляб по реката и на което момиче хлеба изпревари другите, да я обявяват за комичка или пророчица, която трябва да пророкува на момичетата. И така комичката почва да пророкува на тази да се ожени за цар, а тази за говедар. И те се смеят, правят си майтапи там, хората се веселят. Но когато взима пръстенчето на баба Рада, казва, а тази да прелети океана. А може да си представите, това беше 70-та година, тя на 90 години, 72-та, че това е било 19 век, не 20, 19 век тя е била момиче. Нема прелитане на океан. И тя отговорила, ако Господ направи да ми никнат крила, тогава ще прелета океана. Повярвала ли е? Не е повярвала. Ама изпълнило ли се е пожеланието? Изпълнило се. Прелита океана, отива при дъщеря си и тя и казва, ето, това е съпруга ми. Той казва, много съм доволен от вашата дъщеря, тя се опита да ми помогне. Обаче пострада заедно с мене. Бехме в концлагер. Успяхме да избегаме в Италия, от Италия в Америка. И сега искай, баба Радо, каквото желаеш, ако е по силите ми, ще те го изпълня. И тя казва, имаме едно желание, сине, още от момиче, обаче е много голям. Кажи го, искам да видя светите места. Искам да отида в Израел. О, това не е голямо желание. Отиваме. Качихаме вика на самолета и сипахаме в Израел и почнахме по светите места. Къде се е родил Исус, къде е живял, къде е проповядвал, къде са, къде е Голгота, какво е било, навсякъде. И тогава аз си спомням, че седех на кревата и си помисли. Господи, и аз искам да ги видя тия места. Ама понеже сега е невъзможно, сега е войната в Израел, понеже е невъзможно, поне едно местенце, където ти си го гледал с твоите очи, като си бил тук на тая земя. Да видя такова место. И се връщам понеделник на работа, срещаме директора Христо Цонев. Здравей, Петре, здрасти, здрасти, шефе. И се разминахме. Той повърве малко и по едно време се справи. Ей, ела, ела тук. Кажи, шефе, какво става? Веднага трябва да заминеш за Египет. Е, как така за Египет? Веднага, защото голем гаф е станал там, в Египет, 7 мотокара не могат да ги пуснат. Президента Ануар Садат
завел Тодор Живков там при мотокарите и казал, ето, вижте какви машини сте ви докарали, ние един не работим. А Тодор Живков отишъл на посещение тогава, 72-а година, они, които не верват, може да проверят. Веднага ме качи на Волгата, закараха ме, там и биха разни инжекции там, защото има разни болести, такива африкански, там ме защитат. На самолета и пристигам в Кайро. Това правя винаги, когато отива в чужбина и на вас го препоръчвам. Влезте ли в тая държава или в този град, купете си картата на този град. И отбележете на картата къде живеете, къде ви е квартирата или хотела, къде живеете. Ако сте като мен и не знаете език, защото може да знаете френски, ама при арабите не знаят френски. И така аз имам аз картата, отбелязвам си къде ми е квартирата и там по-надолу чета на едно место, малко знаех английски тогава, място, където е живяло святото семейство. А, кой знае какво място е, това сигурно на Мохамед роднини тук са живяли и не обърнах внимание. Оправихме машините, ония, които разбират от техника, ще разберат какво значи. И на 7-те мотокара имаше пробиви в роторите. Роторите на бедник, на стартерата. На двигателя на стартера. Възможно е това да е било саботаж. Да е направено нарочно, да там да не има рот машините в Египет. Както и да е, пренавихме роторите, качихме ги, поправихме, уснахме мотокарите и аз се върнах. Прибирам се тук, няколко дни съм на работа и пак ме вика директно, вика заминай за Египет. Ама какво ще правя в Египет, бе? Тук имам една леля на 90 години, вече от 70 и колко вече. Кой ще я гледа? Намери начин да я гледа там, заминай за Египет. Отивам в Египет един месец, два месеца, три месеца, четири месеца. Работата е такава, че моя колега Виктор, който беше сервизен техник в Египет, докато аз съм там един месец, той е дошъл да си ползва отпуск. И като тръгва да отида пак за Египет, го спират държавна сигурност и казва, не може. Не може, защото сестрата на жена му, нейният мъж, се пада баджанак. Нали? Неговият баджанак е избегал некъде в чужбина. Отишъл на екскурзия в Испания и не се върнал. И сега Виктор, понеже има роднина в чужбина, не може да завиде. И докато намерим и друг техник, отива и там. И аз седа един, два, три месеци. И един ден трябваше да зареждам едни батерии за електрокарите там в едно предприятие. Технически ръководител беше арменец. И той казва, днеска плащат на работниците и когато в Египет се раздават заплати или се дават аванси, никой не работи. Цял ден пият кафета, карат се за политика, се разправят и днеска вика няма да се работи, намери си занимание. И аз тогава, явно под действие на Святия Дух, вземах едно такси и му показах мястото на картата, където е живял цялото семейство. И той ме закара там. И гледам една
църква на коптите, те приличат на православните църкви, има малко изменение, но са почти също. В подземието на църквата много народ се трупа, камери, светкавици, снимат. Снимах една брошурка и в хотела започнах да я превеждам. Тая брошурка се започва от Мойсей, от Йосиф, от Мойсей, от детето Мойсей, как го е взимала там тази фараоновата дъщеря и как са напуснали Египет и после от раждането на Господ Исус Христос в Битлеем и от заповедта на ангела вземи детето и майка му и бягай в Египет. И Йосиф взима детето, бяга в Египет, но в преданието има един разказ, че по време на бягането в пустината са ги спрели една банда разбойници. Не знам дали сте го чували това. И водача на бандата искал да им вземе магарето или те какво имали, какво са имали, Йосиф, Мария и детето. Но като погледнал детето, се стъписал и произнесал тия думи пред разбойниците. Ако някога се роди Бог, той ще прилича на това дете. И ги оставя на мира. И те отиват в Египет, там където са живяли техни сънародници. Евреите са напуснали, но имало евреи, които са били женени за египтяни. Имало еврейки, които са били женени за египтяни. Както има евреи в България, които някои са женени. Аз имах колега, неговия баща е еврей, майка му е българ. Ама там евреите не го приемат сега за евреи, защото преди родословието вървело по мъжка линия, а сега е по женска. И сега не приемат човек, на който баба му или майка му не са еврейки. Той трябва да докаже, че е по майчина, защото не се знае. Бащата може да се дае еврейна, но не се знае детето дали е от този баща. И затова, поради тая причина, ако искаш сега имаш майка или баба еврейка, ставаш еврей. Ако имаш дядовци еврей, дете приема. И така, те отиват там в това тая синагога, да я наречем, тогава имало такова общество еврейско в Кайро. И там Яков, Йосиф и детето Исус живеят 3 месеца и половина, докато ангел Господен се явява на Йосиф и му казва: вземи детето и Мария и се върни, защото ние, които търсиха живота му, измряха. И като прочетах това нещо, ме изпълни голяма радост. Припомни ми се, че аз съм се молил да видя едно място, където Исус го е гледал това място, където е бил на земята. И на другия ден отидах там и разгледах мястото около синагогата, там има градини. И казвам, тук сигурно Дева Мария е носила бебето, разхождали са се. И Исус като детенце е гледал тия места. Веднага след тази история дойде заместник директора на Балканкар и казва: търсихме, не може да намериме техник. Ти не отговаряш на 2 условия.
две от условията са, за да бъдеш сервиз и техник, е да си семе и да си член на партията, нито си член на партията, нито си семе. Обаче решихме ръководството на Балканкар да направим компромис и ако ти желаеш да останеш сервизен техник. Но аз знаех, че няма да стане, защото беше ми се изпълнила вече молитвата. Когато прочетах тая брошурка, вечерно време и сега, ама с нощи не съм, до тая седмица, си чета вечерно време по няколко псалми, от псалмите, преди да си легна, прочета няколко псалми. Отварям псалмите, благословен да бъде Господ, защото чу гласа на молитвата. Чу гласа на молитвата ми да видя това място. И тогава сънувах сън, че се намирам на брега на реката Нил. И от пустинята идва една бяла точка, увеличава се, увеличава и пред мен застана Господ Исус Христос в снежно бели дрехи. Погледна ме много строго и каза, посочи реката и каза, прегради реката. И аз погледнах реката, погледнах към пустинята, имаше купища камъни и си казах, сигурно цял живот ще трябва да изграда тая река, да фърлям камък. Вземах един камък, занеса го, фърлих го в река, той цъбурна, потъна. Обърнах се, вземах втори, обърнах се, мост. Пред реката мост. И той казва, тръгвай с мен. Тръгвам аз с него и ме заведе в Йерусалим. Да отида и да видя Йерусалим. Това е 72-а година. И аз разбрах от този сън, че не само това место ще видя, но ще дойде време да видя Йерусалим. Но странно беше там, че като отидахме там, влезнахме в един храм, дойде един свещеник и той му каза, Никодиме, донеси светлина от храма. Никодим отиде и донесе тия свещници, знаете ги, нали, еврейските свещници, запалени. Но когато влезнаха при стаята, където беше Исус, настана мрак. Не, нали, такъв мрак, тъмнина, нищо да не се вижда, но стана по-тъм. Какво означава това? Светлината на Израел в светлината с сравнение с светлината на Исус е тъмнина. Това означава този сън. И така на другия ден този заместник директор да ми каза, от тебе зависи. Кажи, викам, утре ще ви кажа. Ще се моля, молих се и сънувах този сън. И му казах сутринта, ако ме оставите в Египет, благодаря. Ако ме върнете, пак благодаря. Той каза, абе ти знаеш ли, че ми се обаждат разни измислени братовчеди, абе ние с тебе сме братовчеди, бе, уреди нещо, некъде да ме пратиш там, некъде чужбина да изкарам някой долар, да си купа кола или нещо. А аз съм дошъл тук на кракадата, искаш и да останеш ти, а ако ме оставиш, благодаря. Ако ме върнеш, пак благодаря. И така аз и знаех обаче, че ще ме върна. Защото видях мястото, където детенцето Исус е гледало това място. И 93-та година се осъществи и това и този сън. Посетихме Йерусалим, бехме мястото, където Исус. А пък тая година пролета една сестра, Бог да я благослови, нали, вземала ми билет
и айде заминай с сестра ми, отивайте в Йерусалим. И така отидахме, аз си имам една картина, който идвал у нас си е виждал, Исус Христос е седнал на един камък и се моли в Гециманската градина. Той камък още е там в Гециманската градина, намира се в католическа църква. Имах тая възможност да седна там до този камък и да се моля на същия камък, на който се е молил Исус, и усети голямо помазание и голяма сила, че там Исус се е молил. И ми отговори на молитвата да видя място, където Той е гледал, където Той е бил. Господ да ви благослови всеки един от вас да види това място, но повече да ви благослови за това, което ми каза. Искам всички вие да бъдете там, където съм аз, за да гледате славата, която ми е дадена преди сътворяването на света. Не може да си представиме каква е тая слава. Какво е това, което казва апостол Павел? Ухо не е чул, око не е видял, на ум на човека не е. Може да дойде това, което Бог е приготвил за уния, които го обичат. Които го обичат. Какво иска от нас Господ? Да отговорим и на Неговата любов. И още нещо, което апостол Павел казва. От нас се иска само едно. Да се окажем верни. Да се окажем верни, да не му изневерим. Защото ще дойдат много изпитания, много изкушения, много хитрости на лукавия, да ни отклони от вярата, да ни предложи слава, репутация, богатства, удоволствия, само и само да се отклоним от Него. Пожелавам ви да посетите мястото, където в яслите е бил поставен малкия Исус, новородения младенец по вид и поставен в ясли, където са го видяли пастирите, овчарите. Е, ние не можем да го видим там. Там има направено едно мареминалите, оттам едно агънце, Йосиф, кошарата. То е направено, като гледаш се, агънцето е и също, така са го направили. Но това са фигури, които не са живи, но те напомнят на това, което се е случило там в ония далечни близо 2000 години. Те са 1900 и колко и 70 ли? Без 30 и 80. Нека помним Рождество Христово и да знаеме, че Исус дойде за мен и за теб. Той не дойде специално за някакви специални хора, принцове, някакви вождове, някакви големи учени или прославени маршали и генералисимуси. Той дойде за нас, бедните, скромните. Ей, за тях дойде, но за тях ще има условия. За тях има условия. За генералите и маршалите има едно условие. Трябва да поканят апостол Петър да влезне в дома им и да им благовества Евангелието. И да приемат Евангелието, и да приемат кръщение със Святия Дух. И Святия Дух да слезе в дома на генерала, на полковника, на маршала,
ако искат да се спасат. Ако го отхвърлят, славата няма да ги ползва. Славата ще бъде да им направят паметник, да ги напишат там някаква плоча, да им споменават имената, но то там. Затова се обръщам към всички генерали, полковници, майори, офицери. Последвайте примера на римския военен Корнили и потърсете благовестието, потърсете Евангелието. Има ли спасение за тия, които са много прославени? Има. Условието е, което апостол Павел казва. Всичко считам за измен Христа да придобия, и то Христа разпнатия. Можеш ли да счетеш, ако си световен шампион, титлата ти за измен? Какво ще те ползва тая титла на световен шампион в съдния ден, ако си осъден? Ели си някакъв друг прославил се артист, спортист? Ели артист, да речем, или спортист, какво те ползва? Нищо няма да те ползва. Всичко това е тук за тая лъжа. Една сестра казва: брат Петре, искам, аз съм художничка, искам да те нарисувам портрета ти, да ме увековечи жената. Не искам портрети. Нямам нужда от слава. Не ми трябва. Портрета ми да бъде там, горе. Тук на земята не е нужда от портрет. И така нека вярваме и да се държим за вероисповеданието и да помниме, наближава Рождество Христово, да се подготвиме, да го празнуваме и да се молиме и да плачеме за нашите родини, близки, приятели, да приемат младенеца Христос, за да им се простат греховете и да наследат вечен живот. Точно миналата година, на 24 декември, се молех вечерта, на бъдни вечер, и казвам: Господи, утре е Рождество Христово. Моля те, зарадвай повече хора. Зарадвай ни. Да бъдем радостни на Рождество Христово. Да пееме и да славим името ти. Зарадвай ни, Господи. И зарадвай сиромасите, вдовиците, сираците. Зарадвай ги. И изведнъж чувам един властен глас. Плачи. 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 За сираци, за вдовици, за сиромаси, за богаташи, плачи за военни, за артисти, за спортисти, плачи, плачи, защото пътуват за вечния ад. Колко сираци, вдовици, сиромаси пътуват за ада, колко артисти прославени, артисти, кино и не знам какви артисти, отвърлят Бога и пътуват за ада. Колко политици, президенти, председатели на партии пътуват зада, ако не приемат детенцето Исус. И като говореше това глас, и аз се разплаках, защото то си идва отгоре, то не може да плачеш на сила, разплаках се: Господи, милост за това народ. Милост за нашия народ. А тая година, преди миналия месец, ви казах, дойде при нас един мъж с една диаграма, показва я и казва: 70% от българите станаха негодни за спасение. Негодни! Те са похулили Бога, те са похулили Святия Дух, тия хора са хулили Бога. Стават негодни. А ние се молиме, и аз слушах по площадите, нито един, имаше
Лозунг. Нито един българин в ада. Нито един. А сега аз вярвам, че това от Святия Дух. 30% от българите са годни за спасение, но само единици от тях са спасени и са го приели. Те са годни, те може да приемат. Те ще приемат, ако някой от нас отиде и им каже. Трябва някой да отиде и да им каже. Или да отидем и да не се срамуваме. Да не се срамуваме. Дойде Рождество Христово. Честито Рождество Христово. На Рождество Христово една година бях в Александър Невски. Стоя си там и слушам. И изведнъж идва Жорж Ганчев и застава тук до мен. Идва и още, кой беше той там с... Не, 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 с Боболечите, дето се разправя. Петър Берон. Берон. И си говорят, те са по-високи от мене. Нали, Жорж Ганчев е над главата ми и двамата, тук и главите и си говорят над главата. И Жорж Ганчев каза, Бероне, абе ти що не доведе Жужа? Ами Жужа и казах, ама тя не иска да дойде. И в това време влиза президента на България. И той сигурно си е помислил, че аз съм от мафията там. Идва срещу мен и ми подава ръка и казва, честита Коледа. Аз му казвам, честито Рождество Христово, господин президент. Все едно, че му ударих шамар. Ето как е. Честито Рождество Христово. И след това Рождество. Той взема Библии, дадоха му. Брат Павел Игнатов мисля, че му подари Библия. Други му подариха му Библии. Той излезе на телевизията и каза, уважава, почитам всички традиции, празници, традиции, нали, какво беше още там, на православната църква, но не вярвам в никакъв Бог. Сега господин президента е видял, че има Бог. И какво ще те ползва славата на президент? Какво ще те ползва славата на президент? Като през целия си живот не си потърсил спасител. Ние пяхме тук някаква песен за спасителя. Не е имало. Няма и няма да има друг спасител, освен Господ Исус Христос. Няма да има. Защото се явяват други спасители. Сега ще дойде друг спасител, нали? Юей чакат друг спасител. Евреите чакат друг спасител. Там екскурзоводката казва, тя знае цялото Евангелие. Тук е било това, там е било, тук се е родил, тук е Йосиф, тук е един, кой си знае го, научила го е. Обаче вика, искам да ви кажа, че това вашия Христос не е истинския спасител. Ние чакаме нашия еврейския спасител. И ще си го дочакат, само че той няма да е истинския. А този е истинския, защото сме го вкусили. Вкусили сте от присъствието на Святия Дух. Опитали ли сте да ви изпълни Господ вашите заповеди? Вкусили сме го. И знаеме, че Той е истина. Трябва обаче да помниме, че Той, когато отиде от тази земя, поиска от нас още нещо. Както приехме Него, по същия начин и да приемеме пратеният от Него Святи Божий Дух. Защото и днес има много човеци, които приемат Исус, но не приемат Святия Дух.
има такова учение, което пристига до Колесела от Канада или от Америка. Only Jesus. Нема Only Jesus. Има Отец, Син и Светия Дух. Това е нашия Бог. Не знам какво означава, но сънувах брат Димитър Куличев, че той държи на гърдите си един триъгълник. Равнобедрен, бял триъгълник. Чувал съм, че това е триединството на Бог. Дали е така? Не знам. Той ще каже, като дойде. Но трябва да държим и триединия Бог. Не може онли. Не може онли Отец, онли Святи Дух, онли Исус. Не може. Те не можеш да ги разделиш. Те са едно. Не може. Както не можеш да разделиш главата от сърцето и казваш, може без сърце. Може ли без сърце? Не може. Без глава може ли? Еми не може. Не може. И така Господ да ни благослови, да ни пази, да ни помага. Ние ще се молим и сега за тия нужди. Вярвайте, но чета сега, може да има тук православни християни. Свети Иван Златоуст, негово тълкование, и той казва, много християни разчитат на светиите. Бог обаче иска да говори с всеки християнин по-отделно. А той твърди, че това е напълно уверен. Че той иска Бог да говори всеки човек. Не с посредници. Посредниците и светиите могат да се молят за вас. Но Бог иска директно да отидеш при Исус. А не да отидеш при Чичо ти или Лелята или Стринката и да кажеш, абе кажи на баща ми еди какво си. Ми защо ще праща Чичо ти като ти може да отидеш и да му кажеш. Тате, имам проблем, гладен съм, боли ме крака, боли ме нещо. Но директно на него. Защо трябва да ги пращаш тек? Дойде една от дома. Една мексиканка, Мириам, и казва, брат Петре, вие православните не почитате Свети Йосиф. И сега тия православни детко се гърмат, че са най-прави, и аз ги питам, свещеници, православни, почитате ли Свети Йосиф? Как да не го почитаме? Има ли в България църква Свети Йосиф? Има ли манастир Свети Йосиф? Ами няма. Няма. Какво означава? Ами че не го почитате, вие го почитате, ама не както трябва. И стана дума за почита към светиите и тя ми казва. Виж сега, ти искаш да отидеш пред президента, обаче там стоят гвардейци и няма да те пуснат. И затова отиваш при брат му, отиваш при братовчет му, отиваш при внука му или при майка му и казваш, моля ти се, занеси тая моя молба на президента на България. Това означава да отиваме при светиите и да ги молиме те да занесат нашата молба на президента. И аз си казвам, обаче аз имам пропуск. Какъв пропуск? Ще си покажа пропуска пред президентството, гвардейците ще ми козеруват и ще кажат, заповядай. Е как? Еми така, имам пропуск. И този пропуск се казва, дойдете при мене всички отрудени и обременени. Дойдете и аз ще ви успокоя. Дойдете, елате, елате. И аз съм твърдо, това говори Свети Иван Златоуст. Идете при Исус, не търсете ходатай. Директно идете при Господ. Нали, много уважаван, почитан Свети Иван Златоуст, Православната църква. А те ни казват,
Ами трябва да имаш водата, ами трябва да имаш патрон. Какъв патрон? Това е френска дума. Какво значи патрон? Началник? Водач? Трябва да имаш некой, нали, който той да те води, той да те ръководи. Примерно, аз се казвам Петър, свети Петър, към него да се моля, той да ми помага, той нямам нищо против, аз си го обичам, свети Петър, и се радвам на неговите послания и на неговите служения, но по-добре, моля ви, по-добре идете директно при Исус и вярвайте, че Той ви чака и ще ви отговори. Защо ви казвам? Защото тя ще ми каже, ами ние ти се обаждаме, брат Петре, моли се за нас. И има сестри специално, сестра, а ти защо не се молиш? Ами вика, нямам време. Нямам време. Освен това, каните ме, днеска ми се обаждат двама-трима семейства след службата да отида от тях. Аз не мога да отида на трите места. Аз ще отида на едно место. Разбирате ли какво ви говоря? По същия начин апостол Петър, или Свети Мина, или Свети Георги, не може да отида на пет места. И, или 20 души в София го търсят, ела Свети Георги. Не може, той може да отида на едно место. А кой може да отиде? Исус. Исус може да бъде всеки дом, във всеко сърце. И така Него да призоваваме. И Той е готов да ни помогне за най-малки неща. Може да ми се смеете за такива тревоги, но аз ви казвам, мера си за харта. Всеки месец, един път в месец си мера за харта. Обаче като почна да мера, ще изхава поне 5-6 лентички, да не мога да ги оцелна. И сега този ден си мерих за харта и викам, Господи, малко 5-6 ленти губа, моля ти си този път от първата лентичка да мога да си премера харта. И си я премерих от първата лентичка. И как беше? Господ се занимава с моята лентичка. Ами занимава се. Господи, забравил съм си часовника, не знам къде. Не знам къде ми са очилата. Помоли се. Забравих еди какво си. Помоли се, не бързай да ровиш и да се ядосваш. Не се да спри. Или нещо не върви в работата. Аз на времето го правих. Нещо не върви. Искам да направя нещо, да с глава не става. Оставам инструмент и казвам, Господи, не мога, нещо ми пречи. И като погледна, виждам, че неправилно събирам частите и че после ще се наложи отново да ги, защото съм пропуснал нещо. Това съм, ви го казвам, от опит. Отварям и Господ ума, виждам къде е причината и всичко се събира и се сглобява. Затова, призовавайте го. За това е дошъл, за да ни помага. За другите е невъзможно. За него е възможно. Защото за Бога всичко е възможно. Защото Той е Бог. Нашия Исус Христос, нашия Спасител е Бог. Ако има някой да прослави Бога, да свидетелства нещо за Божия слава, имате думата, сестра. Благодаря на Бога, защото беше успешна операцията на съпруга. Слава на Бога! И моля Бог да помогне да запази освобождението си, да не се отклонява, да се изкушава в такъв смисъл. И това е. И се молиме за Васил, Господ да го освободи. Тук се молихме миналия път за един брат да го освободи от алкохола. Има ли резултат? Да, една седмица вече. Една седмица вече. Удържам. Така, слава. Продължаваме да се молим за защита, Господ да те пази. Кажи, брат, и за тебе се молихме. Да, чувствам се по-добре. По-добре. Продължаваме да се молим. Молим и се
Този наш брат е искрен християнин, но живее в семейство на дановисти, на дановисти. Господ да го бронира, Господ да го защити. Не се очудвайте. За такива се молим. Алкохолици, пушачи, пияници, наркомани, хомосексуалисти. Нощи се обади. Молихме се миналия път за двама хомосексуалисти. Един е в Лондон, другия е в Виена. И с нощи се обади този от Виена и каза: поздрави цялата църква. Благодаря ви, че се молихте за мене. Аз не можех да спа по цели нощи. След вашата молитва спа спокойно. Нямам проблем. Кажи. Слава на Бога. За майка ми да се помолим, че в болници не може да се помолим сега. За Боримира да се помолим, че е много висока за харта. То челеето, колкото ми каза, 28. 28 е много. Много. Кажи, папка. Да прославя Бога. Чувствам се по-добре. Да прославя Бога, казвам, чувствам се и по-добре. Слава на Бога. Все по-добре и по-добре. Да, и чисти ме днес. Слава Бога. И ти беше в болница. Какво стана? Болката на лявото, на левия крак, от рамото на горе, до горе и до долу, намаля. Намаля болка. Като ходих на ортопед, хирургов, после ме пратиха на невролог. Тези неврологични вече ги няма, вече спър. Но искам да се помолим за пълното ми изцеление. Амин. Амин. Нека се молим за стара Цецка, кръка и да бъде съвършено освободен и изцерен. Кажи, сестра. Аз миналия път се молихме за стомаха ми, за холикобактер. Да. Леко подобрение. Има леко подобрение. Леко, даже викам и седи ме, Господи. Добре. Готова съм вече, обаче пак ме започва. Пак. Нещо да забележаш храната, да се огледаш. Не, за всеки човек всяка храна е добра. Внимавам да се изчисти тази бактерия. Амин. Добре. Ще се молиме, кажи. Да се помолим за моите синове, за времената, положението трагично. Те са кръстени, обаче се отклониха от правия път. И Господ да ги върне душата. Амин. Амин. И на брат Кирчо за Кирил. Има ли промяна? Пак си е там, редовно си ходим до там. Всичко е възможно за Бога, но вижте какво става с тия... Съпругата ми само да се... А, за Елена? Да. Добре, нещо не е добро. Кажи, сестра Гинки, Димитър. По-силно. За тебе. Добре. Кажи се. Яко да се помолим на аритмия, какво получава. За Яко получава аритмия. Аритмия? Да. Ами, вископ, не е лошо да си направите проверка, защото аз имах същия проблем с аритмията. Провериха ми там кръвта и се оказа, че ми липсва калий, недостатъчно калий. И ми казаха, ядеш такива, беха сушени праскови, и не праскови, кайсия, от това, от черупките на кайсия. Те се продават, в семена там се продават. Ядки от кайсия и самата сушена кайсия и слава на Бога, нали, и молитвите, разбира се, и аритмията и чест. Това беше констатацията на кардиолога. Калият е намалял под границата. Калия не знам откъде, от кого се набавя.
Но може и от натрия. Също от натрия, като липса сол в организъма, нали, обикновено лекарите не ящи сол, не ящи сол, ама и тя и солта си е необходима. И като липса сол, се получава, а получаваш, а употребяваш ли за отводняване нещо? Да. Форантрил. Да. Вътре за кръвното има такава съставка. Да, там също има предупреждение, че при честата употреба на форантрил пада калия и натрия и тогава могат да се получат такива. А то може да се употребява, нали, като получава човек от си той, то нали за това е тоя поръчка. Но когато е много, както на Димчо, там тъста му, той взима по 3-4 хапчета и закъсал е, защото то не само на сърцето, то и на мозъка влияе и така нататък. Но по-добро от форантрила е лекарството, което предлага брат Панчо. Пост и молитва. И всичко спада. Той пост почна преди няколко. Той е пост, не го подценявайте. Който може да пости. Опитайте се, защото много евангелисти. А, постът. Какъв е този пост? Яде, нали, банани, портокали, ябълки и това и какво. Постен и хлеб и вода. Така е, ама. Ние не отричаме и тоя, но и тоя после опитайте 40 дена да не ядете месо, да не ядете млечни продукти и ще видите, че то може, лесно е, но ще дойдат веднага изкушения. Какво означава това? Решиш ли да постиш такъв пост, веднага ще ти дойдат изкушения. Ще те поканат некъде, ела тук на ресторант, ела там, ела, еди кой си началник, мой рожден ден, за да можеш да го нарушиш. А, кажи. Може, брати и сестри, за мен да се помолите. Преди няколко дни имах сън, бях права и срещу мене дойде една сила, която просто искаше да ми унищожи. Ставаше ми все по-зле и по-зле. И това, което направих аз, започнах с думи, обърнах се към тая сила и казвах, че аз съм изцелена, защото че съм здрава, защото съм изцелена в Исусовите рани, понеже съм изкупена. И го казвах с много висок тон, така се съпротивявах на тая сила. И в момента, в който вече не можех нищо повече да направя, това се пресече. И чух тихо една дума – помазание. Ами трябва да се правят помазание. Да. Понякога високо кръвно и след това ръцеш. Така е, Исусовите рани сме и церени. Там, преди 2000 години. Да. Сега обаче може да си вземе и церението, ако живееме духовен живот. Ако живеем плътски живот, няма да се получи. И затова е трагедията на много евангелски християни, които цитират тия думи в Исусовите рани. Аз съм изцелена, в Исусовите рани са изцелени и си умират с тия думи. И не получава изцеление, защото има условия. Трябва да се изпълни условието, за да бъдем изцелени. А то не става само с лозунг. Не става, казвам ви го. От друга страна, трябва да правим това, което е казано. Първо да се молим самите ни. Второ, да повикаме църковните презбитери. Да ни помажат с Господно име. Те да се молят. И трето, ако и тогава не се получава, да изповядаме греховете си един на друг. И тогава ще се получи и изцеление. Защото християните, които извършат смъртни грехове, няма да се получи изцелени. Апостол Йоан пише, любимия, апостола на любовта. Ако някой види брат си, че е съгрешил, нека се моли, Бог ще му даде живот. Но ако греши, не за смърт,
ако извършил смъртни грехове, не казвам да се моли. Какво означава? Че няма смисъл да се моли. Че няма да стане. Когато извършим смъртни грехове, трябва да ги изповядаме. Апостол Яков, изповядайте един други му греховете и молете се един за друг, за да бъдете изцелени. Е, срамота е, нали, някой път направя, откраднали сме, лъжем, свидетелствали, блудствали, прелюбодействали и как да го кажем? И трябва да понесем срама си. И аз ви казвам как хората получават изцеление. От такива хора, които ги попитам, изневери ли на минути? Да. Молим и се и Бог е изцелял. Другата, изневери ли на мъж си? Да, защо му изневери? Ами, защото си отмъщавам. А защо си отмъщаваш? Ами, защото ми бие. Той ми бие, аз му пък изневерявам. Молим и се 100 пъти да се молим и не ме изцелени. Защо? Защото тя не се кае. Тя не признава греха си. Тя счита, че мъжът е виновен за това, че тя му изневерява. Ами, няма да става. Няма да стане. Амин. Правили ли сте далавери като главен четоводител? Да, правил съм. На мафията съм помагал. Помолих ми се Бог го изцели. Брати и сестри, в Господа моля ви да се помолим за изцелението от мигрена и синузит. Стоянка, сестра Стоянка има мигрена и синузит. Моля за Екатерина Ганчева, която страда от бесъни. Дълги години да се помолиме на Господа Исуса Христа за помощ. Господ да я освободи от бесънието. Брати и сестри, да се помолим за Исус Христос, Син Божий, за изцелението на стомаха от бактерия. Хеликобактер. Тер. Идвам с вяра и Господ Исус Христос да ми покаже пътя за правилното лечение, сестра Стефка. Господи Исусе Христе, благодаря ти, винаги ще славя Твоето име. Амин. Брати и сестри, имам чести бодежи в гръдния кош и гърба и сериозни проблеми с дясното око. Да се молим за победа на нашия Господ, сестра в Господа. Амин. Брати и сестри, молете се за здравето ми и за семейството ми, сестра в Господа. Ще се молим за здравето на всеки един от нас и за всички семейства. И за всички роднини. Ако има други, които искат да... Кажи, сестра. По-силно, че аз малко не чувам. Искам да благодаря на Господа, дъщеря ми беше изгубила децата. Слава на Бог. Аз сих да сих във къщи и се помолих просто да към ти ни помогли да я намери. И тя да намери в училище. Добре, ще се молим. Така, други няма. А, извинявай, Мари. Искам да предложа молитвата за Краси. За? За Ватово освобождение и изцеление за Краси от Люлин. Да, твоите приятели. Освобождение и изцеление, да. Освобождение и изцеление. Добре. Аз не чух, преведете ми. Искам да се молим за мъжа. За майката. За мъжа. Амин. Добре. Казвай, брат. Искам да се помолим за дъжд, защото казаха, че дълго време не е валяло дъжд в България. Ей, верно. И не може да тръгнат посевите. Посевите не върват. А аз сънувах, че брат Димитър ми казва, трябва да се молим за дъжд, няма дъжд. Брат Димитър Куличев. Какво означава? Значи трябва да се моли.
че има сняг даже на някои места. Валя сняг до... Е, валя на Шипка горе и на... на Стара Планина. Е, то ще дойде. Нека се помолим и за дъжд. А друг има ли? Сестра Розалия, за Васил ще се моли. Всяка вечер идва, казва Сатанаил, всяка вечер я промази с плашия напрекъсна. Господ да го смамре това Сатанаил, да го смамре и да се маха и да остави Криси на мира. Амин. Амин. И бой си ги. Исус, вика, Исусе, побързай ми на помощ. Господи Исусе, Господи Исусе, побързай ми на помощ. Опази ме, Господи. Ами, да, още една. Може да се помолиме с дядо ми, той също има един проблем с кръвното. Много рязко ми стига и му пада. Може да се помолим на помощ. Други? Да се молиме сега и за Антоанета. Аз му казах това, където е. За дъската. Да, казвам го. Той мисли върху това. Вика, мало ми не знам, но знаеш ли, че вика и на мене ми се дава да се моля за много неща, но даде ми се вика и за баща ми, че трябва да се покая за това, където говори против нас негативни думи, защото това е така, нали, недоволство е така, това е истина, а трябва даде ми се, че трябва освен да се покая за това, че трябва с думи да се отрече от това, което говори непрекъснато. Говори ли детенки думи? Да. От него няма да стане, виж той... Много често. Някои хора казват, отричам се от думи. Той е такъв, той е такъв. Говори му обаче така, вика, даде ми се и това, вика, моли се, вика, и за това да се помолим за Бог. Знае кой как да прави. И това е трудно, е много, е трудно да вземе решение и сега какво да направи, а му се иска да си дойде в България. Не му се иска да си вече там, въпреки че му харесва условието и това, което е той на тази места. Обаче иска да се молиме Бог да даде правилно решение. Не може да вземе това решение. Какво му е в него, не знам. Пречи, естествено, пречи нещо в него. Добре. Така е, Господ да помогне и за решенията. Има ли друг? За Николай да се помоли. За Николай. Ами, за Красимира, Доротея. Ами, добре. Да се изправи. Господи, слава да бъде името ти, благодарим ти за днешния ден. Днес си спомнихме за Твоето рождество. Благодарим ти, че ти напусна славата в небето, за да дойдеш тук да бъдеш преследван, унижаван, кулен, малтретиран, измъчван и да умреш за нашите грехове, неправди и беззакония, за да ни подариш вечен живот, за да бъдем там, където си ти и да гледаме Твоята слава. Помогни ни, Господи, да очистим живота си, да освободим домовете си от всичко това, което те наскърбява. Да освободим, Господи, душите си от всичко това, което ни връзва и ни пленява. И да предадем духа, душата и тялото си на Тебе. Сърцето си, както казва в песента, дай сърцето си на мене, сине мой. Молим и Те, Господи, идваме сега при Тебе, за да ни помилваш, да ни простиш греховете, да ни очистиш от всяка неправда и да ни изцериш от всяка болест и от всяка немощ. Амин. Съжаляваме за всичко, с което сме Те оскърбили. Съжаляваме за всичките лоши думи, които сме изговорили против Теб или против Твоите синове и дъщери, без да си даваме сметка, че когато говорим против някои християни, ние говорим против Теб. Отричаме се от тия думи. Молим Те за Антоанет да го помилваш и той да се отрече от всяка лоша дума, която е изговорил и да му даде сили да вземе правилното решение. Амин. Молим Те да благослови целия му дом.
Молим и ти за сестра Веса, майката на Пламен. Укрепи здравето и силите и в болница и церия, Господи. Молим и ти за Боримира, която е с много висока захар. Господи, мощен и силен си, да и цариш панкреаса, да и цариш кръвоносната система и тя да живее с нормална захар. Помогни, Господи. Молим и ти за сестра Здравка, и цари ухото й, и цари тялото й, и цари и дома й, и благослови целия дом и род. Господи, помилвай сестра Любомила и нейните племенници и брати, бъди с тях и ръководи ги. Благодарим ти за брат Павел, че е по-добре. Съвършено и царение, молим и за него. Молим ти за сестра Красимира от Люлин, освободи я от този лъжлив дух, който я мами и я плаши. Дух на страх да напусне тялото на Красимира и тя да бъде съвършено освободена и царена. Милост за Кристина, Господи. Милост за тая измъчена душичка. Моля те, Господи, бронира я души святи с огненото си присъствие и отстрани атаките на сатана върху нея. Да настане мир и радост в дома на сестра Розалия. И цари Васил, и цари панкреаса, и цари тялото му. Възстанови го, но те молим и сила му дай. Да бъде освободен от алкохола. Смили се за него. Мир дай в душата му, здраве на костите му. Благодарим и ти за сестра Цветанка, че е между нас, но крака още я боли. Има малко подобрение. Но ние те молим и за съвършено и царение. На духа, душата и тялото и молим и те и за съвършено освобождение и изцерение на брат Николай. Изпълни неговото желание да срещне подходящ другар, да срещне твоя дъщеря, която много да го обича и той да я обича и твоята любов да цъпти в това семейство. Милост за брат Йордан, Господи! Много молитви са пренесени там и ние те молим и смили си за него. Развържи го, освободи го от насилието на лукавия, развържи краката му, развържи ума му, мислите му, говора му. Господи, милост за Красимира и Доротея, освободи го от цигарите. Освободи го от демона на никотина. И цари Красимира и от алкохола. Помогни им. Освободи ги от тия пороци. Господи, развържи ги. Сине Давидо, смили се за всеки един от нас. Молим те за сестра Гинка и цари стомаха й. Премахни болките в тялото й. И нейния внук Димитър го докосни и развържи го от насилието на дявола. Молим те, Господи, за тази сестра, която има проблеми с стомаха и цари стомаха й. Нормализира и премахни възпалението на стомашната ципа, за да може да се храни спокойно и болките да изчезнат. Молим те за тази сестра, която страда от безсъние. Подари спокоен сън, Господи. Смили се над нея, подари спокоен сън. Молим те, Господи, за сестра Милена и цария от тая зависимост и тя, от която страда, пълна победа и дай да се справи с чревоугодничеството. Господи, благослови сестра Таня и нейните синове, молим те за Стоян. Освободи Стоян, Господи, от всяко проклятие. Молим те, благослови бащата на брат Иво. Освободи го от робството на алкохола. Да, Господи. Милост, Господи, за внуците на сестра Неджибе. Алелуя. Там ги връзват някакъв дух на хазарт. Молим ти, този демон, да ги очистиш и освободиш волята им. Да освободиш волята им. И те да проумеят, че ги лъжат по тия хазартни заведения и им обират парите. Молим ти, Господи,
да благословиш цялото това семейство и целият този дом и род. Благослови ги и с подходяща работа, молим и те за тази нужда, която има сестрата. Работила е един месец там на пазара и сега я съдят. Ти знаеш, че тя не е виновна. Работила е. Не е извършила престъпление. А ти си праведния съдя и те моля да я защитиш и опазиш. Тя е вдовица и ти си настойник на вдовиците и затова те моля да се застъпиш за тази вдовица. Моля ти да я помилваш, да я благословиш и тия, които я преследват, да се засрамят. Господи, ние те молим и за тези хора, за които ми говори в четвъртък, че ги очаква внезапно погубление, които се подбизават по църквите, които пречат на благовестието, които се противат на Святия Дух, които се опитват да се налагат и да носят други фалшиви учения по църквите. Дай им шанс за покаяние. Говори на сърцата им директно. Изобличи ги директно. Преди да настане това, което чух, внезапно погубление. Молим и те да спасиш страната ни и народа ни. И сега всички заедно те молим и за дъжд в България. Много време е суша и затова те молим, Господи, за дъжд в България. Ти си, който пращаш и дъжд на праведни и на неправедни. Молим и ти да пратиш дъжд и на 70% българи, които не стават за покаяние, и на 30%, които имат шанс за покаяние. Моля те, както си казал в словото си, изпрати дъжд на цяла България. Слава да бъде името ти. Благодарим ти, Господи, сега те молим да видиш от сърце на сърце, от глава на глава. Алилуя. И да изцериш сърцата ни. Да изцериш волята ни, да изцериш умовете ни, да изцериш духовете ни, да изцериш и премахни всяко главоволие, да изцериш синуси, да изцериш гърла, носоглътки, да изцериш трахеи, да изцериш хранопроводи, стомаси, черва, да изцериш панкреаси, изцерявай, молим те, черни дробове, изцерявай жлъчки, изцерявай генитали, изцерявай кожни заболявания, изцерявай психични отклонения и заболявания. Молим ти за насилваните от дявола. Развърши ги, помилвай ги, благослови ги, спаси ги, Господи. Молим те от насилваните, от сексуални бесове. Развърши ги, освободи ги, Господи. Сине Давидов, ти си мощен да ги върнеш от смърт в живот. Слава да бъде на името ти. Мир дай страната ни. Мир на Израел. Мир на Йерусалим. Мир на София. Мир на България. Алилуя! Слава да бъде на името ти. Благослови, молим ти, домовете на християните. Молим ти, Господи, за нашите сънародници. Артисти, спортисти и всички други, генерали, маршали, каквито и да са, които разчитат на земната слава, подари им покаяние. Земната слава няма да им помогне. Няма да ги представи като добри християни, ако не те приемат, ако не повярват. Ние вярваме, че в небето има и човеци, които не са били християни, това са твоите праведници, старозаветни пророци, но след като ти си дошъл на тая земя, твоето слово е категорично, който не повярва, ще бъде осъден. Който не повярва, е вече осъден. И затова те молиме, предай ни вяра. Предай вяра на нас, християните, придай вяра и на уния, които не те познават. Привлечи към себе си нашите поплат труднини. Прибавяй ги към спасяващите. Молим ти за нашите сънародници в чужбина. Господи, помилвай ги.
И сега желаем всички заедно да ти се помолиме с молитвата, с която ти си ни научил да се молим Исуса и като се молим да казваме. Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да дойде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хлябът наш насъщни, дай нам днес и прости ни дълговете наши, както и ние прощаваме на нашите длъжници. И не ни въвеждай в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата во веки веков. Амин. Вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Исус Христос, Сина Божия, единородния, който е роден от Отца, преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, не сътворен, един осъщен с Отца, и чрез когото всичко е станало, който заради нас човечество и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплъти от Духа Святия и Дева Мария и стана човек и да е раснал за нас при Бога ми е милата и страната и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията и се възнесе на небесата и си бил ясно от Отца и пак ще дойде със слава да разсъди живи и мъртви и царството му не ще има край и Духът Свят Господ живот вече който от Отца е сложен Кому да се помагаме и го славяме на равно с Отца и Сина и който е говорил чрез пророците пред нас свята, вселенска и апостолска църква и изповядваме на крещение за опрощаване на греховете, чакаме възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи Исусе Христе, отново сме застанали пред Тебе смирено с желание да бъдем освободени от греховете Ти и изцерени. Ето тук има дрехи на хора, които надявам се вярват, че могат да бъдат изцерени, защото за Тебе е възможно да бъдат изцерени от всяка болест и от всяка немощ. Затова предлагаме тези дрехи на нашите брати и сестри, като знак за това, че когато бъдат поставени върху телата им, ще бъдат изцерени. Надяваме се на това, че ти ще проявиш милост, но си безкомпромисен и има условия, които трябва да бъдат спазени, за да можем да бъдем изцерени. Не само те, но и ние. Затова се молим и ние, по какъвто и да е начин да трябва да те следваме, да ни покажеш, за да можем да бъдем изцерени, да те следваме безпрекословно и непрестанно до мига, в който ще дойдем при теб. Благодарим ти за всичко, което правиш за нас, за това, че снабдяваш нуждите ни, че ни помагаш винаги и навсякъде, когато те потърсим. Помогни ни да те търсим непрестанно. Помогни ни да имаме огромна вяра, но и малка вяра да имаме. Пак ни помагай, Господи, защото ние имаме нужда от Тебе, понеже без Тебе нищо не можем да сторим. Амин. Молим ти за Десислава да я помилваш. И виждаме, че тя напредва във вярата, вече знае да се моли.
най-много неща от Отче наш и от символа на вярата, но те молим и съвършено да я раздържи, освободиш от всяко смущение, всяка атака на противника, всяка наследствена обремененост. Моля те да я раздържи съвършено, защото вярвай, че на такива като нея е Царството Небесно. Тук на земята измъчени, а в вечността, в вечна слава. Моля те да й опазиш вярата до край. Благослови я и помилвай я. Амин. Студено ли ви? Мамо. Е, не е толкова. Молим Господа да ни затопли вратата. Аз имам опит в това отношение. Ми е много студено. Затопли ми Господи на време и не става топло. Как става, не знам. За Красимира. Красно. Чувам една дума. Окултизъм. Което е нападение има. Окултизъм. На Николай. Виждам едно ремарке и една кола, само задницата. Тя оттат има, нали знаеш, теглич. Да. Обаче точно там връзката между теглич и на ремаркето, това още не е... Нека си не мога да видя там, не е ясно. Още малко. Ще си имаш. Още не може да закача ремаркето, нещо там още не е ред връзката. Господ, ще ти прати едно ремаркето. Уф, нема ми се сърдиш. Когато се моли за мир, как чувам този стих от Исаия? Няма мир, морето, ама, така, морето се вълнува истина, и изхвърля тиня и кал. Мир няма за нечестиви, каза Господ мой. Това чувам, това казвам, брате. Не е мое мнение. Това го чувам. Това е цитат от Библията, ние го приемам. Не го. Аз просто ми идвам. Абе, ти го казваш, бе, какво ти си даде казваш, ще се притеснявам. Моя дух, а в моя дух не е полезен. Ние обаче сме длъжни да се молим за мир. Независимо. И ще не престанем се молим. От това. За Йордан. Значи аз мисля, че още миналия път видях един и сега виждам един динозавър от тия по-малките, които тичат на задни крака. С дълга опашка е този динозавър. Явно, че е някакъв демон. Къде? За Христина. Виждам едно малко кученце като териер, такова шарено. Сиво, бяло, черно. Значи не е много страшен, нека във мая плаши. А трябва да го гони. За бебето Елеонора виждам един жираф се разхожда. Не знам какво ще рече, но го виждам. Още преди молитвата го видях даже. За Антуанет. Пак така преди молитвата, докато още говореше за него, виждам един строителен работник с каска, фанал един картач и разбива една скала. Еми, трябва да работиш, трябва да се труди. В духовния свят, преди всичко, а материалния ще се добави. За Боримира, за високата и захар чувам тик-такане на секундарни. Тик-так, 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 така. Чува се този секундарни. Какво значи това? Време. Давай време. За Красимира, която има страх, виждам един леопард да се разхожда. Просто се разхожда, не тича, не... Не заплашва, обаче се разхожда и оглежда нещо. За Васил. Алкохола. Да. Значи виждам един работник понякога при строежите, преди да се изливат бетони и разни други такива работи, се правят железни като клетки такива, като... Арматура, ама не, то това е гол. Просто високо оплетено като мрежа.
И той се е хванал и оплита мрежата от железа. Работник. За Доротея и за Красимира. Проблеми с алкохола и цигарите. Значи виждам една катюша, която стреля. И то действително цигарите удрят. Болеците отиват, небето. Имайте вяра. Имайте вяра, че стане проблем. За Доротея. Така. Сестра, която има проблем с бактерия Helicobacter pylori, молитва и пост. За дух на хазарт при внуците на сестра на Джибе и при Кирил, виждам един клоун от цирк. В цирка има едни клоуни, които правят някакви номера. Абе, кой е този клоун? Той е дух някакъв, дяволски, който ги лъжи. И те му вярват. За сестра, която е работила и след това е набедена, гонителите и няма да устоят в съда. Амин. За изцерение на различни болести. Чувам това слово. Този род не излиза без пост и молитва, защото в повечето случаи болестите са тежки. Най-различни, но са тежки. И молитва за различни българи, спортисти, генерали, академици и всякакви други. Виждам една висока сграда в тъмнина и само част от прозорците светят. Това. Някой от високо поставените имат вяра, всичко друго е в мрак. Да. Друг има ли нищо? Ако няма, се изправи. И сега благодата на нашия Господ Иисус Христос, любовта на Бога Отца, общението и ръководството на Святия Божий Дух, да бъде с всички нас, с домовите ни, с родовете ни, с народа ни, с църквата му на това място, с църквата на Господ Исус Христос в град София, в цяла България и в целия свят, от сега и до века. Амин. До нови срещи. Алелуя! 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 Слава. Добре.